Здравейте, драги приятели и привърженици на forsales.bg. Аз съм Юлиан Маринов и днес ще тестваме един нов... заболява главата, врата, всичко ме заболява, тия смарт часовници. Айде да пробваме нещо друго. Освен един шиацо масажор. Де да знам, май е добра опция. Да, мисля, че е добра опция. Айде днес да разгледаме един шиацо масажор за врат и гръб. Как ви се струва? За тези от вас, които не са чували за шиацо масажите, това е някаква японска техника. Те и японци, китайци, те измислят все някакви такива работи, които пък променят целия свят. Историята е, че тези техники за масажи са препоръчителни за хора, които имат проблем с безсъние, главоболие, болки в гърба, дори проблеми с храносмилането и всякакви подобни неща. И този масажор е специално за врат и за гръб. Знам го, защото разгледах описанието на продукта, но не съм го отворил все още. Айде да го отворим заедно и да видим какво има в тази кутия. Честно казано, след дългия ден, в момента вечер, имам огромно желание за едно масажче, така че силно се надявам това да е добро. Първото нещо, което ми прави впечатление, има си зарядно и за кола. Значи аз мога да си карам е така съвсем приключенската и да си пусна едно масажорче на вратлето. Направо ме изненадахте, колеги. Така, тук имаме листовка, която изглежда всъщност доста съкратена. Супер! Още един плюс. И зарядно за тока. Това определено трябва да бъде включено. Тук си имам контактче. Ей сега, само да отворим самия масажор и да видим. Ехе, ама то е голяма работа. Масажорът е направен от изкуствена кожа, която обаче е дишаща и не задържа лесно мръсотия или не се петносва лесно, също така не задържа влага. Така че на теория не би трябвало да се запотява много. Няма какво да се обясняваме, дайте направо да го включим и да видим това нещо мачка ли или не мачка. Е добре, малко се спестили от кабелче, сега какво да направим? Поне пък кабела за кола е дълъг, аз мисля, че това е най-горчената част от него. Хайде да видим кое как стои. Така е някак си удобно. Усещам, че това видео ще бъде много приятно за правене. Включваме го. Добре, за сега нищо не е гръмнало. Бутон за включване. Бутон за смяна на посоката. Бутон за интензитет на вибрациите. И бутон за загряване. Да, този масажор, знам, че изглежда малко абсурдно, все пак трябва да го тествам. Този масажор има и загряване, което всъщност трябва да е доста приятно, особено през зимните месеци. Добре. Така. Ех, кой като мен? Плащат ми, за да си правя масажи. Това е много добро. Точно както баба ми ме разтриваше, когато бях малък. Така въртлето хво. Тук имаме едни много интересни къщки за ръцете, за да можем да ги закачим тук, да увиснат и когато увиснат, хем да стоят прикрепени към тялото, хем пък в същото време да оказват натиск към врата. О, целия изтръпнах. Интересно е, че дори мога да си гледам WhatsApp-а, докато правя това видео. Както споменах, за да постигнем един оптимален ефект от самия масаж и инфрачервените лъчи, с които ни въздейства, също би било много полезно да включим затоплещия режим, който би трябвало да усетя след мъничко. Това е наистина приятно, изглежда много простичко като уред, но всъщност прави магии и ето така аз мога всъщност да го сваля. О, това е божествено! Мога да го сваля надолу по гърба си. Ето тук някъде по главата усещам тръпки. Оле, брутално е! Това отива директно в колата ми и докато карам, вече няма да се дразня от това, че има трафик, а ще се кефя за това, че мога да си направя масаж.
драги приятели, малко останах без думи, защото чувството е изключително позитивно, така да се каже. И забравих характеристиките на продукта, като цяло работи на 12 волта и е изключително ефикасен според това, което усещам в момента. Много ви го препоръчвам, особено ако прекарвате време в офиса, на стол, в колата, пътувайки, може би ако сте шофьор на трамвай също. Ако гледате телевизия на дивана, също е една много добра опция. И ако снимате видеа за YouTube, също, защо да не, защо пък да не? Защо пък да не? Друго нещо интересно, което видях в описанието е, че всъщност е така направено, че мога да го сложа на други стави. В смисъл, примерно на ръка, на крак или нещо такова. А между другото изглежда голямо, но всъщност не тежи. Я да видим. От това наистина, наистина захваща всяко нещо, където и да го сложиш, то просто се захваща и започва да те мачка. Е така както баба го правише едно време. Ей колеги, ще ви пратя коледна картичка, това е много яко. Какво друго да кажа, това е супер якото нещичко. Обаче, сега, разбирам, че може да се струва като голяма глупост, обаче най-много се скефих на опцията да си го пусна в колата. Оле, това е брутално. Абе, колеги, идва Коледа, това мога ли да се го задържа? Охо. Масажира перфектно рамото ми в момента. Аз в началото си мисля, че е само за врат, но наистина в момента масажира перфектно рамото. Сигурен съм, че става и за крака, най-вече бедрата. Просто е брутално, това е страхотен масаж, честно. Добре, ще спра това чуро, защото иначе си мислите, че преувеличавам. Наистина е много добро, но какво повече да ви покажа? Просто е брутално. Какво по-яко от това някаква машина да ти масажира и на всичко отгоре да не се изморява? Аз като помня някой да ме масажира, едва издържа около минутка-две и вече започват да мрънкат хората. А така обичам да ме масажират. Окей, приятели, ако вие също обичате да ме масажират, хвърлете едно око на линка, който ви оставям в описанието на това видео, от който всъщност можете да видите всички детайлни характеристики на продукта, препоръки за това как да го използвате, за какви хора е подходящо, а на практика подходящо за всякакви хора, що да се приказваме глупости, всеки обича да го масажират. Можете да видите също цената му в нашия уебсайт и също така да разгледате други продукти, които имаме директно внос от Китай. Мисля, че е време това видео да приключи и аз наистина да легна на диванчето и да се го пусна спокойно, без камери, за да мога да се насладя напълно. Но през това време, ако нямате какво да правите, хвърлете едно око и на другите видеа, които имаме. А понякога YouTube дава бък и не ги показва. Ако не ги показва, просто разгледайте долу в дясно, трябва да има други или може и тук да се появят. Нещо се бъгва напоследък. Разгледайте и най-новите ни продукти, които сме вкарали в уебсайта, ето тук от този линк отдолу. Също така не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ни, за да не пропуснете нищо ново. Аз съм Илиан Маринов, а това беше едно видео на forsales.bg. Ще се видим съвсем скоро в следващото. До нови срещи! Чао!